Е, така някакси след рекламите се чувствам освежен и някакси с побебешко меко дупенце. Да, между другото, тези нови пелени с космически технологии наистина вършат чудеса. Аз принципно да ви кажа, уважаеми зрители, това е много хубав момент, в който вечеряте. Губя поне по един час на ден в клозета, но откакто ги носи тия новите пелени, имам много повече време за себе си. Днес колегата, е много хубаво. Днес колега, не му пляскайте, моля ви се, защото ще почне още по-големи прозодии да говорите. Той днес е особено отвратителен. Затова ще се опитаме да ви накараме да забравите нещата, които е казал със следващото изпълнение. Честа да излезе за първи път на голямата сцена на Music Idol се пада на Соня Мембреньо. Тази година се чувствам малко по-уверена. Доста амбицирана, с много хъст за състезание. Не мисля, че съм щастлива, докато не почна до големите концерти. Да усетим тръпката, да усетим наистина състезанието. И когато почнат самите концерти, тогава ще почувствам, че наистина съм една от десетте. Соня Мембреньо е момиче на лириката, на романтичността и затова тя си избрала една много любима за нея песен «Любовта» от репертуара на Лили Иванова. Соня ще бъде и ще пее просто себе си. Тактика за спечелването няма. Просто искам да бъда себе си. В различни лица. Дами и господа, Соня Мембреньо. Соня, малко неуверено начало, няколко понижавания имаше. Искам обаче да кажа, че ти извървя пътя от неувереността в първия и втория сезон до това чудесно присъствие и увереност, което демонстрираш в третия сезон. Тоест ти показваш развитие. Поздравявам те.
За разлика от водещата разлика. Пиехме. Тръгваш ли на някъде, Фънки? Песента на Дънка Маклауд ли ти дойде в повече? Сега. Не бих казал, че това е твоята песен. Не, че имам лично отношение към творчеството на жената, която никога няма да изчезне, но това, което искам да кажа е, че да не почвам тая тема. Не, между другото, имам една молба към теб, лична молба. Това, което казваме сериозно, че това не е твоята песен, определено. Много те моля, внимавай. Внимавай, власите на края на Дунава се давят. Покажи им на всички в България коя си. Не си избирай такива песни. Избирай си песни, които да покажат на хората, че ти си Соня Мембренио. Както си го доказвала многократно преди това. Добре. Пази се от такива песни. Това е моето мнение. Мария. Ами аз, за съжаление, съм съгласна с мнението на моите колеги и смятам, че това беше най-лошият избор на песен от всички, които си представила до момента. Очаквах много повече от... Трябваше обаче да си избереш Металика от български период. Точно така. Да. Не, има толкова други хубави песни. Например, на Тони. Такива хубави песни има. Той от скромност. И двете си песни не ги е сложил в концерт. Нито Малкия принц, нито другата. Да. Дами и господа, това е първата изява на Соня на големите концерти. Ако не искате да бъде и последната, пратете SMS или свалете на мобилен номер 15 878. Можете да я подкрепите и от домашния си телефон, като наберете 0900 55 878. Сега е време за четвъртото поред изпълнение за вечерта и на сцената ще излезе Виктория!